която и показката ми през дъската. Ама ти си бери смута ни от нас, ти ми казва, че идваш. Аз ти казах 100 пъти! Thank you.
Готови! Слагайте маските! Маската! Маските! Готови! Tempo! Brzo izlizite! Davaj, bržu izlizite!
Ето, на бегом излизате да ви изгледат. Да не изгледаме само играта, разбираш ли? Мале, момичко, какво са ги направили, гледа. Излизайте бързо! Чакай! Излизайте! Давай! Продължавай, давай, нападай, не се крийте, давай! Давай, не се крийте, напред, давайте! Давай, не се крийте, давай напред, нападай! Давай, нападай! Атакат! Един да пази, друг да напада, давай!